Коста хора, аз съм Титан XBG. Почнах това за Red Diamonds е втори епизод. За мен също ще беше втори, но тъй като ми бъгна за клипа и... Хора, аз след малко ще върна, отивам си взема за яд. Не, няма да ходиш никъде. Така аз съм вътре. И ще я да влязам. Не, всъщност не съм вътре, защото това мисля, че е вид. Не го сейфах. Фак, давай нов направо. Не, ето. Ще само я запазя. Ето, приемам. Ото разрешаваш, де? Опа, чекай. Че ми съм си скучил бутота. Аз не. Да. Аз чакам да влезеш. Аз чакам малко. Аз ще карам по-влезе. Ето, не. Още не ми е излязъл. Чакай, всъщност аз съм с комбайн. Ето то. Да изора. Не, всъщност, не. Чакай, ще се намалим. Вътре си. Чакай, не искам да ме отворим. Аз съм с... Всъщност, допускам автомати хора и така гледам... Чакай малко ми залаги. Лаги! Аз го карам вече. Бра. Двамата караме. Я прави си ти да гледаш наляво, аз надясно. Аз също го карам. Аз давам надясно. Фак ти го караш. Яче, пустай ма аз да го карам. Фак. Пустай ма аз. Давай. Ма и аз мога да усилвам газта и да завивам. Ще му обизана ще се поместим горе. За мен е горе в левия. Горе в левия. Окей, чакайте. И нормално. Така отивам да ми зареди. Не отиди да сипиш. Така е с комбайната. Окей. Защото мен ми взима пари. На мен ми взима пари. Да, и затова го сприлта автоматично и ти карай комбайната. Опа, пак! Хора, това беше тотално много тъпо. Аут! Не ми минай през Аз полята. мога да карам. Това не е лъжа. Не искам да я карам. Когато я карам, пък нищо. Знам. Да, хора, искам да ви кажа само от тази кола, която ние ще спустим с моя приятел. 140 хиляди хора. Ето тук, където пише 140 хиляди. Лазарт, отдолу. Пише 140 хиляди. Горе, мами. Само 36 хиляди 520 стотинки. Къде съм се блъснал? Така сега отиваме към... Чакайте, че ясно знам, че къде отивам. Сега насам. Да, насам съм. Хора, извинете за лага, но За да мен леко ме влагаш. на мен току-що ми лагна. Мега тежкото. На мен е много тежко, но е така просто ми запети. Малко. Така, горе имам бензин, което не се ходи. Аз имам 99. Аз в момента имам 99. Аре, идвай да зареждаш. Идвам, чакай, аз сега трябва да го такова оставя. Ето стои 11 Да изкрика. Да изкрика. Така, Не. те аз. Не, ето видях. Виждаш къде съм, тъй че? Да, се заредим. Ами хора, върнах ли се? Отдавна. Поне аз. Аз не. Къде си? Ще ме видиш. Караш към мен. Караш зад мен! Зад мен си! Аз не съм там бътър. Докарай же. Ела да заредиш. Да ти го пъхна. Айде по. Войно съм. Нали? 26, 28, така 33 ли само? Аз имам да презадя. Бро, защото на мен ми е така. Ти какво беше жито? Да. Аз първо от житото ползвам, защото ми е най-ценно. Как? Не ми е ценно, смисъл. И тия после ще ги ползваме. Ох, чакайте, че... Кои е те? Да. Ще трябва да ги ползваме, Да, за да изгорем. Хубаво. и после да се засадим. Ще купим две колели. Една де. Една. Две. Една. Една за теб и една за мен. Не бе, една бе. Една. Що една?
Една, нали? Имаме едни и същи пари. Да. Всичко ни е едно и също. Да. А като той зарежда и на мен ми са... И аз имам толкова Лад, пари. защо карам само с 33? И не ми вдига повече. 34 ти вдига. Това защото е тежко, брат, и знаеш, когато колата не носи нещо тежко, така. Например, както тира бавен, защото носи тежки неща. Доста тежко. Плюс палети. Палетите не са толкова. Тежки са. Виж колко пари имаш, бе, заради мен. Аз Аз имам 60 и колко? 64. 687. Аре, ей тук ще го оставя да заредиш и спирам. Спираш ли? Не. Мислех хлипа. Той е само 7 минути, аз мисля да го направим към 10. Моя е 5. Ти ще го спреш, аз ще го продължа. Ти колко ще го правиш? 10? Ама... Да, и аз. Но Аз ще го направя към 13. Не, 12 ще го направя, защото и ти ще имаш там повече. Хора, от кога мечтаем така да играем заедно? Да, аз бях с една бракмарска Nokia. Не с копчета, а с пръсти с Windows 10 и беше малко трудно да играя. По-точно не ми излизаше така синглплеер и мултиплеер, само ми влизаше в синглплеера. Има блъскай. Зареждаш. Назад, напред. Още малко. Още малко. Ти имаш ли? Да, бе. Чакай да пусна. Аре, да погледне телефони има. Всеки за... Стана. На мен пиде ми е хубав. Бати 18%. Кой искаш, бро? Зори го цялото и тогава ми казвай. Трябва да стане на 100%. Да, на мен... Не поричам толкова много. Тъпа, брат, някой трябва да штракам, после да дам и газ и мен всичко ме събля. 88, това беше последното, което И взимам. 7. 88. Нищо, правим клипове. Чакай да седна на кърпата, че ме страх да не клипам нещо. Клипове ли правим? Да, с мобилен. Трябва ли да Изче да го спомня на пауза. Сим си. Упа съм. Ко ми караш колата? Не карам. Сега си я карал, радостине. Остави я. Радо. Чакай, сега ще издрифтим. Дрифтихме, да. Дай. Добре, ще аз карам. Давай, яри. Гледа да го оставиш точно. Не ме наричай радостине. Аз с гейминг името ми. Аз не съм почнал клип. Аз съм 8 минути ми е вече. На тебе? Да, на мен 9. 7 минути. Ами хора, извинете, че не говоря много, но няма какво да кажа. Да. 80 и 90 хиляди. Колко струваш у ми? 98. 91 Идвай с хиляди. комбайната. Отивай да ореш. Аз ура! Виж. С комбайната ли? Да. Може да свърнеш на Google. На Google, брат, Не! Ясно. Не мога. Спряха ми ги вчера. как са ти ги спрели, бе, нали можеш да ми звъниш? Чако, не искам да звъня на никой. Не, няма. Айде да си взимат да си ги родителите им да ги правят на сметка и да се звънят когато си щат. Извиняй. Добре, стане се малко да се отдържи, имам 5 минути. Ще се хвана за псата след малко, разбираш ли? Не май бей. Продължи, излезте от псата, веднага. Моля. Ого, хайде. Чухме заповедта. Браво. Много е топло тук, бе. От аз ме е страх. Нали?
Ей, я тихо чиката, чуеш ли? Виж. Кой ме не може? А плюс, че това е нашия дом. Ох, 90 рахи ги много гадно. Добре, же. Блъснем се. Бъгнах. Бъгна ми. Като Бъдим. сме заедно и много бъбно. Не, те, кога сме раздалечени, ела до мен. Дигнах 70. Бро, Излез. Аз го разреша. Дигнах 70 и колко. Влизаш. аз съм влязъл. А просто ми заби. Добре. И сега сме надалече става. Значи не трябва да го. Е, Сега купувам другия трактор и отиваш да си го взимаш. това е много ясно. Вляза отида. Чу, че... Не, Чу... ти отида. Не, то нали те спалва, като си купиш това. Да. Те спалва. Поне ще караш, че си по-бърз. Дигнах 40 и колко. Мила. Катас. И събрах всичко. Няма повече. Идвай да го взимаш. 11 минути ми стана клипа, спирам го. Това беше за този клип, хора. Благодаря ви и